Той си като човек е много добър. Вика, Сашо, Сашо, това къде сме гучили на времето, къде са ми казали, че боя изгражда в комунизма, май истина. Боя изгражда. Така че не е лошо да понатупаш децата. А знаеш ли мастера какво казва? Няма no construction without destruction. Няма конструкция без деструкция. Ние деструктираме това, което трябва да си отиде и наново се изграждаме сами. Така, и гледай, и сега поне ние живеем в едно такова заблудено общество. А не, ние сме толкова заблудени, колкото се опитваме сами да се заблуждаваме. Човек, когато е зле, как сме свикнали, никой никого да не пипа, и ти само го докоснеш нещо и той подскача цели и готов и се сърди тем подобно. Да. Сега и жени, и мъже, както си с Евгения в къщи, на мен не ми пука. Ти като шипнеш един път от тук и тя те ритне. Ма той ти пука, защото на практика ти това нещо го очакваш, това е част от тебе и нито те боли, нито той. Отношенията между хората стават много по-прости. Защо децата са толкова това? Защото те могат да се бият да. И за минута да им мина. Да. Хората са същата история. Това не е насилствено нещо. Ние като говорим за бой, това още не е насилие. Знаеш ли, насилието е друго, насилието е... Доктор Зидаров е голям наш фен от Бургас, който беше с нас на семинара последните 3 дни. Той казваше като малки, като бяхме деца, едни бяха от една страна на реката с камъни, трошавахме си главите с камъни, след майка ми каза, бе, нищо ти няма, нали? И продължава нататък. Така че, бой, това е било. Едно е, пак ви казвам, насилието е едно нещо, боя този значи, е съвсем различно. Въпрос на мислене. Ние, когато сега се удреме, ние искаме да се изликуваме. Ние го правим с любов. Да, с любов. Те го искаш това. Ами ти като биеш, ти като биеш детето си, с какво го биеш? Пак с любов. И те кажат, не, няма да закъ... Ако един учител е свестен, както на времето е било, наказвали си ги баща и ми е казал как са на зранцата. Да, ма за добро. Това е пайда. Разбираш, но всичко е било с отговорност, тези хора са били. Когато учител е отговорен, давам само пример към децата, и го натупа, какъв е проблема? Той иска да му предаде нещо. Друго е, когато човек е дистанциран, когато има насилие, когато има подигравки и така нататък. Съвсем друго. А вкъщи може ли твоето дете, което го обичаш, да го биеш с това? И като кажат как си биеш детето и тем подобно. Напротив, то, разбираш ли, то, това му прекъсва енергията, това го вкарва в нова енергия. Ти след това го целуваш, след това всичко. Но той живее. А тия неща, където са почнали и пазват и деца и всичко, и като кажат, те станат на 10-15 години и кажат, аз съм приятел с детето си. Абе какъв приятел си с детето си? Детето ти е дете цял живот, ти си му родител и това няма приятелство. Приятел съм с тебе, с този сон. Там си има... Иерархия. Естествено, респект и уважение цял живот. И затова и бой, и целувки, това се свиква. Този човек става много по-близък до теб с всичките неща. А сега ние го правим по абсолютно желание за това, защото сме стигнали до там, че никой няма да дойде тук по желание. Аз това съм казвал хиляди пъти. Аз няма да отида по желание, аз ще отида в кръчмата, извинявам се, или в дискотеката и това, което съм правил непрекъснато в живота си, няма да дойде тук. Да, съм мислил всички такива, които събират за луди. Разликата е тук, че не да се събираш като повечето неща и да се ограничаваш и да кажеш ние сме тези, а просто който излезе от тук да ходи да го предава и да живее пак свободно. Тоест да не е секта, а да е нещо, което да отваря хората и да отиват напред. Lifestyle. Това е. Начин на живот. Айде.